Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Вие гледате обзорното предаване на телевизия Черноморе. Седмицата през обектива. Така трябва да изглежда булевард Васил Левски във Варна, когато до година бъде завършен. Кметът Иван Портних пусна актуалните визуализации в социална мрежа. От тях се вижда, че на някои места булевардът ще има 4 ленти в една посока. Кметът направи оглед на ремонтните дейности на пробива на булевард Васил Левски на улица Струга. Той подчерта, че работата върви интензивно по всички части на строителните дейности. Около квартал Максуда продължава и почистването на хилядите тонове буклук. До момента са изнесени около 31 000 тона. Всъщност какво се е случило до момента? Около километър канализация е подменена, около километър водопроводи. Защото няма как при реализацията на един такъв проект е важно да се подменят подземните комуникации, които са изключително устарели и амортизирани. 166 пилота са набити до момента. Поетапно в следващите дни ще започне работата по кръстовищата на всички основни булеварди, които влизат в строителните дейности Цар-Освободител, Сливница и Владислав Варненчик. Проектът е изцяло завършен, уточнени са всички детайли по него, съобщи още Портних. От 135 обекта, които трябва да бъдат отчуждени по цялото трасе, за 129 са изготвени оценки и са обявени за отчуждаване. В срок от 1 до 3 месеца от обявлението се издават заповеди за отчуждаване и по закон гражданите имат право да ги оспорват в съда, коментира кметът. А как ще преминават пешеходците, когато бъде завършен новият булевард? Пешеходното преминаване е обезпечено с прелези до стадион Спартак, между Цар Освободител и Сливница, още един прелез, между Сливница и Владислав Варненчик, още един прелез, на Капитан Райчо, още един прелез и на Кракра автомобилен и пешеходен прелез. Като отделно от това на трите ключови кръгови, които са на Цар Освободител, на Сливница и на Владислав, ще си има пешеходно преминаване през пешеходни пътеки. Портних похвали организацията на работа и обяви, че ако метеорологичните условия позволят, ще бъде спазен и крайният срок, а то е 15 август, деня на Варна. Около 300 милиона лева ще бъдат вложени в инфраструктура през следващата година. Свети Николай Чудотворец е един от най-почитаните светци в България. Неговото житие дава основание да бъде наречен пламенен защитник на православната вяра, хранител на гладните, веселие на плачещите, одеяние на голите, покровител на плаващите по море, умиротворител на връждуващите, освободител на пленниците и невинно осъдените, ръководител на постниците и монасите, пазител на целомъдрието. Единственият морски храм в страната е във Варна и носи неговото име. Построен е през 1865 година. На Николден в него варненският и великопреславски митрополит Йоан отслужи божествена света литургия. За разлика от повечето свои събратия светци, Николай завършил земния си път в почет и признание на преклонна възраст. Не изпитал силно мъчение от преследвачи и екзекутори, но изпитал радостта да даваш без никой да знае за това, без нищо да очакваш. Когато починали родителите му, раздал своя имот и никой дори не научил какво е направил. Много варненци изпълниха морския храм на празника, за да се помолят пред иконите на светеца. За здраве, всички приятели, за здраве, защото това е най-важното. Особено когато си преживял нещо, тогава го оценяваш повече и разбираш, всичко друго може да се постигне, ако си здрав. И си заобиколен от приятели и добри хора. За здраве, за по-добър живот на децата ни. Въобще всички да бъдат повече с положителни емоции настроени и така, положителни емоции най-вече. Това е най-важното, нали? Да, как се казвате само? Николай. Ай, вие честити мен ден. Да, благодаря. Празник, който се надяваме да ни връща винаги вкъщи, винаги да ни чака някой. Празника е повече за мъжа ми, за мен е повече работа, но за мъжа ми е голям ден. Той е рибар, понеже. И моряк, и рибар. За него е голям ден. За какво се помолихте? Ами, за берекет.
за берекет от морето. Как ще отбележите празника тази вечер? Ами, слава Богу, аз съм пенсионерка, но работя и съм на работа. Ай, на работа. Да, да, да. Втора смяна и да посетя храма. Черноморска риба тая година много няма, но ще има сладководна, ще има и малко черноморска, колкото е останало. Няма как без шаран. За съжаление, разбрахте, че черноморската риба липсва. Тя ни е по-любим. Ми е по-любима лично на мен, но за съжаление не можахме да се доставим. Имате ли именик? Ами нямам, за съжаление, но честит празник на всички именици. Над 200 000 именици има в цялата страна. Две трети от тях са мъже. Варненците, които празнуват на Николден, са над 8000. В този ден, каквато и да е трапезата ни, е най-важно да сме смирени и да вярваме в Господ Бог. А дали рибата ще е шаран или друг морски дар, не е най-важното и е въпрос на вкус. Пред единствения морски храм в страната, Свети Николай Чудотворец във Варна, се проведе военен ритуал, а варненският и великопреславски митрополит Йоан отслужи молебен за здраве и сила на всички моряци по случай християнския празник Николден, на който почитаме личността и делото на Свети Николай Мирликийски, закрилник на всички моряци, рибари и на всички живеещи край морето. Пред храма беше изнесена частица от мощите на светеца и икона с лика му. В емоционалното си слово, варненският и великопреславски митрополит Йоан подчерта, че не е случайно това, че хилядолетия след смъртта на Свети Николай Чудотворец, паметта за него не е заличена. Църквата не забравя своите си, защото ние днес се радваме, защото чуваме изпълнението и гласа от небесата на молитвите на Свети Николай. А вие като военноморски флот, като хора много пъти пребиваващи не на земята, а в не характерни за човека условия, в неговата естественост имам предвид, в бурното море или в океана, вие най-добре знаете какво е Свети Николай за вас. На ритуала и водосвета присъстваха кметът на града Иван Портних, областният управител Стоян Пасев, председателят на Общинския съвет Тодор Балабанов, районни кметове и общественици. След тържеството на площада пред храма бяха осветени и раздадени за здраве над 500 порции от традиционната рибена чорба за Николден. 200 литра, приготвени с хек и скумрия, зарадваха малки и големи. Курбанът беше приготвен на място пред църквата във военно-полева кухня, предоставена от военноморските сили. 1909 в Банско се ражда Никола Йонков Вапцаров. Име, което ще остане завинаги в съзнанието на всеки българин. Вапцаров е и неразривно свързан с Варна. През 1926 година той постъпва в Морското машинно училище на 17 години и го завършва през 1932. По-късно училището е наречено на негово име и става Висше военноморско училище. 108 години след рождението на големия ни поет и моряк с тържествена церемония бяха поднесени венци и цветя пред паметника му в двора на училището. Никола Вапцаров е категоричен символ на духа на българския моряк, на значимостта на професията и морското образование, каза в словото си заместник началникът на морско училище, капитан първи ранг професор доктор Калин Калинов. На церемонията беше племенницата на Никола Вапцаров Майя. Ако обобщавам между вяра и време, все пак е необходима светкавица, която не е разделител, а която все пак дава някакъв път за решаване към бъдещето. Честването на патронния празник на Военноморското училище беше поканена за участие носителката на голямата награда от националния конкурс рецитал за любители по творби на големия поет Константина Георгиева. Ние спориме двама с дама на тема човекът на новото време. А дамата сопната. Знаете, тропа, нервира се, даже проплаква, заливаме скални потоци от тропот и град от човешка атака. Вапцаров е вяра. Има едно такова стихотворение. И може би това е абсолютното олицетворение в моята душа за поета.
На церемонията присъстваха още професори, доценти, районни кметове, ректори, представители на висши училища, ръководители на фирми, свързани с морския бизнес и индустрията, началници на Висшето военноморско училище от различните години, офицери от резерва, приятели на училището, офицери и курсанти. Поздравителни адреси бяха изпратени от министъра на отбраната, началника на отбраната и всички военни институции във Варна и редица други институции. Никола Йонков Вапцаров, име, което ще отеква във времето много след нас. Над 300 произведения от 70 български и чуждестранни автори участват в тази годишната кампания на Фондация Светите Константин и Елена, която традиционно подпомага повече от 120 деца от домовете Надежда, Другарче, Изгрев и помощния интернат в Кривня. Близо 200 произведения са изложени в галерия Графит, където набирането на средства продължава. До момента са разпродадени около 70 картини и са събрани 30 000 лева. Очакванията са средствата да са повече от миналата година, когато бяха събрани 39 000 лева. Най-вече удовлетворяваме материални необходимости в сградния фонд, който живеят, или мебели и друг инвентар, както и за образователните потребности, които имат нужда. Стараем се да ги подготвим за училищния процес и всичко, което на тях им е необходимо, за да могат те да се чувстват пълноценни с желание да се грижат за образованието си. Подкрепата е голяма и не е само веднъж в годината, казаха пред камерата ни ръководители на социални домове. Освен, че подкрепата, която получаваме от тях по тяхна инициатива, ние получаваме подкрепа и когато имаме нужди, които не можем да намерим възможности да удовлетворим, когато сме се обърнали към тях, те ни съдействат. Децата имат нужда от внимание, което получават и от тази фондация, която инициира много срещи, много културни мероприятия с децата. Включва ги в общността, което е много градивно за тях, придобиват социални умения и имат огромна нужда от това. Произведенията, които участват в благотворителната кампания, са все по-качествени, смята галеристът Ненко Чернев. Но основно все пак трябва да отбележим, че варненските художници автори, те са съпричастни за това събитие и най-важното, имат сърце. С което така аз им благодаря на всички така задочно и да продължават така. Другото голямо направление, което фондацията развива, е стипендиантската програма за студенти в направленията туризъм, здраве чрез спа и изкуства. От началото на програмата фондацията е подкрепила 33 студенти. Само през тази година са отпуснати средства за 11 души. Минен ловец Цивър от състава на военноморските сили на Република България се завърна днес от учение на противоминните сили на Турция Нусред 2017. Корабът беше посрещнат с ритуал на пункт за базиране Варна от заместник началника на щаба на военноморските сили капитан първи ранг Венцеслав Димитров. Той поздрави членовете на екипажа начело с командира капитан трети ранг Лъчезар Иванов за успешно изпълнените задачи по време на учението. Екипажът на миния ловец Цивър показа своите знания и умения в работа в международна среда. По време на учението бяха отработени редица сериали на море. Някои от тях бяха провеждане на противоминни операции в зададен район, оказване на помощ на аварирал кораб, прехвърляне на леки товари и поща на море, както и отработване на буксировка. По време на учението корабът доказа своята оперативна съвместимост с страните, участници в учението от страна на Република Турция, както и от страна на НАТО. На учението в южната ни съседка корабът премина и сертификация, която дава възможност за участие в международни учения и присъединяване към втора постоянна противоминна група кораби на НАТО, съобщи още капитан Иванов. В очакване на следващите предизвикателства пред Цибър и в навечерието на Николден, той отправи пожелание към екипажа и военноморските сили. Бих пожелал най-вече здраве, успехи
и все така да посрещат трудностите с широко отворени обятия. Освен цибър на учението в Турция участва и базовия миночистач Шквал, който на връх Никулден ще акостира на пункт за базиране Бургас. Институтът по медиация и извънсъдебно разрешаване на спорове и Икономическия университет във Варна подписаха меморандум за сътрудничество. Това направиха председателят на организацията Лиляна Савова и ректорът професор Пламен Илиев. Меморандумът, който е пилотен за страната, поставя началото на съществено партньорство, което отваря вратите за навлизане на медиацията в университетите. Това, което предстои да се случва тук, е наистина нашия екип с неговия капацитет, като организацията, която обучава медиатори, и екипа на университета, всъщност да обединим усилия и да направим нещо много различно и вярвам достатъчно значимо за студентите. Медиацията променя начина на общуване на студентите, за да намалят конфликтите около себе си. Учи ги на умения да водят преговори, на логическо мислене, което ще им помогне при трудовата реализация. Варна е, може би, най-иновативният град в областта на медиацията. Всъщност, тук се провежда първия пилотен проект за медиация в училище. Медиацията в училище помага на учителите да решават по-лесно евентуални конфликти с ученици. Партньорството между Институтът по медиация и извънсъдебно разрешаване на спорове и Икономическия университет датира от 2 години. В резултат на това бъдещи икономисти от Варна са участвали в национално състезание по медиация за студенти и са се представили много добре. След подписването на меморандума, 6 студенти получиха сертификати за участие в надпреварата. Брутният вътрешен продукт във Варна е по-висок от средния за страната – 12 517 лева, а областта е на 5-то място по брутни работни заплата за година на 10 000 лева. Това съобщи във Варна заместник министъра на икономиката Александър Манолев. Той проведе работна среща с представители на бизнес средите на тема предстоящи процедури по оперативна програма иновации, конкурентна способност и актуални проблеми пред бизнеса в региона. Варна е сред областите с така най-висока икономическа активност на населението. Безработицата е сравнително ниска, под средната за страната. Инвестициите в Варна са на сравнително високо ниво. Инфраструктурата е добре развита, или с други думи, Варна има всички предпоставки да се развива като една от най-предпочитаните инвестиционни дестинации в България. В ход е създаването на индустриално-технологичен парк Варна, като общината и национална компания индустриални зони ще учредят смесено дружество за реализацията на проекта, каза още Манолев. Всички подробности са обсъдени с кмета Иван Портних, а надеждите са в кратки срокове да започне работата по подробния устройствен план на зоната и плана за регулация, за да може след това да започне и физическата работа в нея. За последните 10 години на територията на област Варна има 15 сертифицирани проекта по закона за насърчаване на инвестициите на обща стойност 800 милиона лева, които са създали близо 1200 нови работни места. Вярвам, че с новата индустриална зона ще имаме нов ръст на инвестициите и нови разкрити работни места. На срещата с бизнеса са дискутирани въпроси, свързани с оперативната програма, с намаляване на административната тежест, с кадрите и други. Иновации и конкурентно способност е сред най-добре действащите в страната и от нея финансиране ще получат още 3000 фирми в страната. До момента от общия бюджет в размер на 2 милиарда и 500 милиона лева са усвоени 1 милиард и 500 милиона лева, което означава, че 500 000 лева на ден са влизали в български предприятия, обобщи заместник министър Манолев. 20 000 лева, с които да се купи микробус за дневния център за деца и младежи с увреждания Свети Йоан Златоуст във Варна. Това е целта на благотворителната кампания Варненската коледа. Достатъчно говорихме колко много ни е необходим микробуса. И въпреки това чудеса стават, виждам, че толкова хора са се заели и съм сигурна, че ще го купим. Ние първо трябва да осигурим транспорта от домовете до нашия център на 40 деца и младежи с увреждания. Организатори са Дирекция социални дейности към Община Варна, Младежка доброволческа група Делфините и Международните доброволци на Фондация Деца на Балканите.
искаме да помогнем и на още един дневен център, Слънчевата къща, където искаме да купим лифта. Това е специално устройство за повдигане на хора от инвалидни колички и материали за тяхното ателие по трудотерапия. А как ще стане това с продажбата на ръчно изработени от доброволците коледни и новогодишни картички? Те струват 4 лева и може да се намерят в търговски вериги в града, както и в един от големите търговски центрове. Около 60 доброволци се събират всяка събота от края на октомври и до момента са направили хиляди картички. Виждам как всичко добро, което се опитваме да направим, се разпространява из хората. Не е като просто да идват при нас и да лепят, ето къде направим две картички. Те се мъчат да направят колкото могат повече картички за една вечер, защото знаят, че ние наистина искаме да помогнем на тези хора и само чрез техните картички това може да бъде реализирано. Младите доброволци отделят за благотворителност 100% от събраните суми. Понеже идеята ни е не да дарим едни пари, а идеята ни за коледната кампания е да е нещо, което ние може да купим или нещо, което може да видим, може да се реализира в близките месеци. Доброволките Габи и германката София неуморно и постоянно правят картички. Къщата ми е отгоре до долу с копчета, силикон и всякакви хартийки. Картички вече се продават във Великобритания, Германия и Полша от пораснали делфини. Миналата година са събрани 28 000 лева в помощ на дома за медико-социални грижи в квартал Виница. Кметът на Варна Иван Бортних и председателят на Общинския съвет Тодор Балабанов връчиха годишните поименни награди за студенти от варненските висши учебни заведения, класирани на първо, второ и трето място в студентски олимпиади, в международни и национални конкурси и състезания с отлични постижения в научни форуми. Убедени сме като администрация, че инвестициите в образование, иновативно мислене, креативност са изключително важни за един млад човек, но и за развитието на града ни. В тази посока сме активен партньор с нашите университети. Победителите в общинския конкурс «Най-добра дипломна работа» получиха призове от професор Стефан Вачков, председател на управителния съвет на териториална организация на научно-техническите съюзи Варна. Общо 23 разработки бяха представени в три направления в конкурс «Най-добра дипломна работа». Дипломната ми работа е свързана с интегрирането на комуникациите в биомедицината. Идеята е използването на преносими устройства, които да събират телеметрия и други биоданни от пациента и дистанционно да ги предават в сервер, където евентуално да се обработват. За мен университета ми е нещо много мило. Той ме е амбицирал и ми е дал възможност да се развивам в много сфери. Именно една от тази сфери е науката и точно поради тази причина и получавам днес тази награда. За всеки има място, в което той се чувства добре. Аз имах удоволствието да започна работа именно в Медицински университет Варна и за мен това е едно голямо удовлетворение и оценяване на моят труд. Да се преразгледа ситуацията за дофинансиране от страна на касата за травматичните импланти, тъй като ортопедичните за планови операции има някакво заплащане от касата, което също е крайно недостатъчно, но пък за травматичните такива касата не дава и стотинка, което е голям проблем. На церемонията присъстваха ректорите на Икономическия университет професор Пламен Илиев, на Варненския свободен университет Черноризец Храбър професор Галя Герчева, президентът на Варненския свободен университет професор Анна Недялкова, директорът на дирекция образование и младежки дейности Лилия Христова, общински съветници, преподаватели и гости. Дария Василянска е от онези художници, които не остават незабелязани. Родена на 28 ноември 1928 година във Варна, изкушена от малка от магията на изобразителното изкуство, тя става студентка в Националната художествена академия и завършва живопис в класа на професор Илия Петров. Богатият и творчески път съчетава кавалетната живопис с сценографията. Успешни са и опитите й в монументално-декоративната стенопис. Изкушена от цветовете и формите, Василянска остави като богато наследство множество картини, белязани от нейния неповторим творчески натюрел, така характерен и разпознаваем. Тя е една изключително силна и ярка личност.
за Варненската културна общност, която я губи. В българското изкуство тя е, може би, най-добрия, най-стилен и най-сериозен автор в сферата на романтичния живописен наивизъм. Изключително силна личност, която е преживяла много метаморфози в обществото. Дарья Василянска за мен е един от най-талантливите и истински творци в България и мисля, че тя ще остане в историята на изкуството. А за мен ще остане един от най-добрите приятели, които съм имал. Изложби на Дарья Василянска са гостували в редица български галерии. Картините й са притежани на много колекционери у нас и в чужбина. Носител на множество награди, които получи приживе. Награда Варна, наградата на Съюза на българските художници, наградата за сценография и много други авторитетни отличия. Съпруга на големия български режисьор Станчо Станчев, те бяха неповторим пример за семейство от творци, чието следи са истинско културно наследство. Поклон пред паметта й, екипът на медийна група Черноморе поднася на близките своите дълбоки съболезнования. Всичко това се случи през изминалата седмица, тук, във Варна, а обектива на телевизия Черноморе засне новините такива, каквито са.